Искате да смените работното колело на фурната си. С тези стъпки ще я поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Чук, отвертка и ново работно колело. Стъпка 1. Сварете корпуса на фурната. За да извадите работното колело от фурната, първо трябва да отстраните корпуса. Първо, отвийте винтовете на горната и задната плоча. След това внимателно повдигнете горната плоча от фурната. След това отчупете задната плоча, за да можете да отстраните и нея. Стъпка 2. Извадете старото работно колело. Започнете, като извадите работното колело от вътрешността на фурната. Първо извадете решетката. След това можете да отвиете и извадите задната плоча от вътрешната страна на фурната. Сега можете да достигнете до работното колело. То е прикрепено с малка гайка, използвайте гаечен ключ, за да я отвиете. След това можете лесно да извадите работното колело и да го смените. Възможно е също така задвижващият модул, към който е прикрепено работното колело, да е повреден. Ако искате да го смените, отидете до задната част на фурната и изключете кабелите. В този случай задвижващият блок е прикрепен с шарнирна система. Използвайте внимателно чук, за да го разхлабите, ако е необходимо. Стъпка 3. Поставете новото работно колело. Поставете новото работно колело на мястото, където е било старото, и го затегнете отново, след което свържете правилно кабелите. Завинтете новото работно колело върху задвижващия блок от вътрешната страна на фурната. Уверете се, че гайката е затегната. След това поставете задната плоча и я завийте обратно. Стъпка 4. Поставете обратно корпуса. Първо поставете обратно задната плоча и я завийте. След това поставете горната плоча и завийте обратно и нея. Сменили сте работното колело и фурната е готова да се използва отново.